но здравейте хора, и днес с мен е, и по-точно аз съм в компютъра на Мистер Хейдве Миги, който айде запознай, айде казвай си му всъщност, какво става? Здрасти, Джокли Гейминг, аз съм Мистер Лайан БГ и от днес вече ще почвам да снимам клипове. Знам, защото дълго съм си направил там канала в YouTube и не качвам, но... Виж, Мистер Хейгуайан, зарежете го. Да, там бяха ми объркали името и затова... Мисля, че трябва да заредиш батерията, защото скоро време ще ти пари. О, да. 12 минути. По-малко от толкова време ще правиш клипа. Колко да е 10-15 минути? Някъде до 20 на едно. 20 не можеш, защото още съм вайбал в YouTube. Хе? И така, хора, искам само да ви кажа... на Мистер Лайн ми трябва ли ми кажеш нещо за интрото? О, да бе, това интро дет го имам, то Джокли Гейминг ми го направи. Не благодарям за това. Той направи интрото и на Гейм Арманяка и той си направи неговото и ние му помагахме. Искам сега да ви кажа, хора, тук са повтари историката, знака запознава The Play и... Кридиос в Майнка. Иначе, ако... Иначе, предвидам, че още искри да си яде ряпата и супата в туалетата... Той The Play още си жариш дървото. Не, The Play още си да си жариш дървото с дървото. Как ще оправиш, бе? Не знам. Нали трябва да се оправя там, на това, където се изписваме, на това, там бе... На екрана? Да. Същото. Офа ще поиграя малко Майнкрафт на синглплеер. Гледаме, никой да не го пробва, иначе ние ще го пробваме на задниците. Искам само да предупредя, той се е читнал само левела. Да, само левела, иначе другите, ако мислите, че съм читнал... Това ми е фермата за дърво, трябваше им спешно дърво. А тук тия брадви, като бях още нова, ги енчантнах. Тук това ми е вилджа, виждате една там ферма. Съм осветлил, защото да не се спамват някакви гадове. И защото си с мъгла. Да. Тотка съм го направил, защото до чест рума излизаха някакви глупости. И даже някаква крава мина от тука. Това тука ми е портала. Това не беше ли таковата станка? Слави, я иде тук е готово. Uh-huh. Дай стин малко. Uh-huh. Абе, лопчо. Включване на баба в клипа. Това е тук надолу гигантската, гигантския бренч майнинг. Както Кридел и Дъпли го наричат. Това е една къща дет, на вилиджерите дет. Пътто ти го измисли в моя сервер, стъпите с майни. Па това е една моя къща, която аз си измислих. Пътчетата пак са по мой дизайн. И това е тук завеждането, няма много. Чест за буклуци, чест за дърво. Вижте колко дъма имам. И ако се чуете за кое имам толкова малко материали, е сега след малко ще ви покажа за кое. И всъщност нали тук има диамант, не би трябвало да е такова. Аз само тук над един стак и половина, защото имам една кирка сук тъч и фишан си. Ей, мисля, че времето ти изтече да те запознаваме. Ай, стига вече се запознава с тук. Хубаво. Вижте го и вижте му джеструма, той е ненормални. Кове, вижте, само сега, вижте. Хора, вижте, много съм гладен, затова съм си направил 5 честа с храна. Нали помните, че не може да качвам никакви клипове?
Лайанчо ми ги изяде кукитата и затова. Тига, бе, нали говорихме за това? Да, и обсъдихме, че ще издадем истината. Няма лъжи ме, а. Като е голем ли те погна, бе? Не ме е погнал. Това са тук някакви вилиджери, дето обичат да ядат манджа. Защото тук уж трябва да е стола, па те винаги тук се съберат. Па е тая къща, оня ден га построих, па никой няма вътре в нея. Не знам. И ако се чините това, коя е тая басейна ми? Който е направен с храни емералд, на дънто е лапис лазули и редстоун. Леко е странен. Знам. Е, поне виж, тук има лава за осветление и едно главстоун. И само като... И, бре, мисля, че ви запознах... Ей, хора, мисля, че ви запознах с... Че, ей, хора, мисля, че... Че тук още официално на... ви запознахме... Запознах с... Мистер Ленбеге. Да, и това няма да е качено на моя канал, а на него, да? Да, и веднага след като се качи това ще...